Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Николай Николов повдига темата отново за обърнатата стартова решетка, евентуално при промяна нова в правилата на Формула 1. Няма ли да е значително по-интересно, ако действително подобно нещо се въведе и няма ли да стане много по-интересно, ако Алонсо, Окон, Фетел, Строл стартират в челните позиции, някой от тях да бъде на пол позишън, а другите да се борят за местата по-назад, 10 места, да не е съвсем обърната решетката. Изобщо много варианти има по тази тема. В крайна сметка аз си мисля, че тя няма да бъде актуална също скоро, защото се очаква силите да бъдат много по-изравнени. Мненията против подобно решение във Формула 1 са много сериозни и те са свързани с самото ДНК на спорта. Формула 1 в крайна сметка винаги е било състезание, в което най-бързия автомобил с най-добрия пилот са печелили квалификацията, след това и състезанието. И едно подобно решение да ще направи може би доста състезания по-атрактивно, но това няма да е Формула 1. Самите пилоти в крайна сметка доста остро си изказват също едно подобно действие, както и към въвеждането на допълнително тегло за пилотите, които са спечелили предното състезание. В другите шампионати тези елементи дават добри резултати, но Формула 1 се смята, че трябва да бъде просто едно огромно усилие на огромни технически екипи. Да, ресурсите трябва да се намалят за това, което се влага в състезанието, но при всички случаи формулата трябва да остане такава, каквато е. И за мен, ако има едно изравняване на силите, към което се стреми в крайна сметка и Liberty, и FIA в последните така няколко години след периода на Бърни Еклстън, мисля, че усилията са в тази посока, просто нещата никога не стават година за година и не стават много бързо, но постепенно се отива към това желано от тях изравняване на силите. В крайна сметка тази година победа спечели Макларен, победа спечели Алпин, победа спечели Серхио Перес, така че много-много така мисля си, че добре са насочили промените, които правят, и те не са свързани толкова с някаква драматична промяна в формата. Квалификационните състезания също са някаква стъпка към едно увеличаване на шоуто, но те пак не противоречат на самата идея за това бързите пилоти да бъдат най-добре класирани и в крайна сметка да печелят победите и шампионатите. Мисля си, че там ще има доста спорове, дали до година да са 7 подобни състезания с спринтови квалификации. Изобщо носят ли спринтовите квалификации нещо, кой знае колко позитивно на спорта. Рос Браун беше човека, който така искаше да се разбърка малко стартовата решетка, но мисля, че няма да се случи, така че не мисля, че изобщо ще настъпят някакви промени в форматите така в обозримо бъдеще. Нито пък състезанията ще станат само в 2 дни, каквито също мнения много има, защото това противоречи пък на бизнес структурата на Формула 1, на печелянето на пари от билети. Видяхте в щатите, в крайна сметка имаше в Остин 120 000 души в петък. Колкото и да са по-добри цените на билетите за този ден или пакета петък, събота, неделя да е приблизително с стойността равна на билета за неделя, все пак има значение. Продажбата на всички артикули, на всичко, което е свързано с формулата около пистата, това са важни компоненти в финансовата структура на състезанието, оттам на таксата, която се плаща, и оттам вече парите към самите отбори, които сега имат много по-голяма тежест при взимането на подобни решения, така че не мисля, че ще има някакво сериозно изменение. А и честно казано, лично моето мнение е, че не бива да се търси по този начин някаква допълнителна атрактивност. Просто трябва да се изравнят силите още малко и ще стане много-много интересно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.